Здравейте! Много обичам да гледам видеа с холове на покупки от различни магазини и затова днес реших да направя такова видео, като съм разделила на продуктите на категории тестени, плодове и зеленчуци, млечни, месни и няколко допълнителни. Така, започвам от тестените. Пълнозърнести тортили, по 6 броя в пакет. Много ги обичаме и много често си купуваме от тях. Любимите ми круасани, многозърнести. А за другите членове от семейството и круасанчета с шоколад и тези с масло, които също са супер вкусни. Няколко пакетчета солетки. Минаваме на плодове и зеленчуци, лимони, мрежа портокали 4 кг за фреш, боровинки, които всички много обичаме вкъщи, ябълки, днес бяха на промоция и тези специално са много сочни, салата, карфиол и броколи микс, една чушка и една тиквичка. Минавам на млечните, мляко активия, взе си един натурален йогурт, високопротеинов. Не съм го пробвала до сега, не знам дали ще ми хареса. Този кашкавал на Милбона е много вкусен, между другото, и от него си купуваме доста често. Крема сиренето също на Милбона. Даже сме си взели 2 опаковки, защото много бързо свършват в къщи. И сирене бри на то също е на Милбона. Също беше на промоция. Лазаня болонезе, готова за печене с телешко месо. Аз отскоро разбрах, че има такава лазаня само с телешко, защото преди съм виждала с смес, кайма, телешко и свинско. Вечер, в която няма време, е супер подобно за вечеря. Филе от аржентински хек, деликатесни плъшки кърти, лютеничка, тази салатка, сирене, печени чушки, Chef Select. Много ни харесва и си взимаме почти всеки път, като пазаруваме от Lidl от нея. Общо сметката излезе 68 евро и 90 цента в евро. Пишете ми дали такива видеа са ви полезни